този свят е лъжовен, Тео. Слушай внимателно хората, като ти говорят. Но като трябва да направиш нещо, винаги питай сърцето си. То няма да те излъжи. Мен да го знаеш. Знаех си, че си тук. Винаги, като си объркан и не знаеш как да постъпиш, и идваш тук. Е. Дядо, ти... Как? Какво правиш тук? Е. Не е ли очевидно? Дойдох да... Да си поприказвам малко с теб. Помниш ли, като беше малък, баба ти руска? О, не отново тази история. Чакай, защо? Дядо, тези наши разговори, времето ни заедно, наистина ми липсват. И на мене също. И на мене ми липсват, момчето. Как е мама и Льони? Знаеш ли как? Работи, няма време за почивка. Повтаря, колко е важно да имам стабилна работа в бъдеще. Да стана адвокат. Адвокат? Да, адвокат. Чакай, ти не искаш ли да станеш режисьор? Да правиш филми? Да, все още искам. Колкото си спомня, май беше обещал, че ще ме поканиш на премиерата на първия си филм в Кан да се разходиш. Нищо не се е променило. Нищо. Тогава какво? Страх ме е да не се проваля. Страх ме е да не я разочаровам. Това, че те е страх, момчето ми, не значи, че не трябва да говориш с нея. Да изподелиш това, което искаш. Наистина. Колко добре щеше, ако наистина бях смел и не се страхувах от нищо. Чакай, ти какво си мислиш? Че смелост е да не се страхуваш от нищо. Ами да. Смелостта, моето момче, е да направиш това, в което наистина си убеден, че е правилно. Въпреки, че те е страх. Значи, това, че ме е страх, е нещо нормално. Разбира се. Това е най-естественото нещо. Всички хора ги е страх. Ти какво си мислиш? По-важно е да знаеш, че трябва да превъзмогнеш страха си. Всяко нещо, към което си се устремил в живота, можеш да постигнеш сам след като си преодолял страха си. Дерзай! Бъди дързък! Момчето ми, ще успееш! От мен да го знаеш! Благодаря ти, дядо. За теб винаги, момчето ми. Ао, мамо, трябва да ти кажа нещо.